Богом. На самом стар человек до си голяма работа. Ако работиш, ще ядеш. Ако не работиш, няма да ядеш. Кедничиш. Ако иска някакъв стока да си чуваш, ще чуваш, ама без парча чуваш. И аз съм роден на село Клисура. Мала Дяурска. Съм роден. Като настанах в повър съсен, ожених се, отдима си дечица, армада, случва се един сън. Сънувам през нощта. Дигаме на сън. Там ще отидеш, еди къде си, на тая, къде се сънувал, сука дъбица, ще ставаш един параклис. Една седмица ми сънувам. Това нещо. И срещам попа. И му казвам, отец, кажи ми какво да правя, да не мога да спия вечер на време. Оти се нуждите така, така. А сене, първи стрима ногу. Ако чето паш голем паракс. Викам, слушай, много, много малко, какво да е било, не знам. И дойдем тук, даде ми скопката, тук почнах, нямах нищо. Ама поневоля. И така, замах, а днес, а утре, а други, и в горските, тук на ниво горски. А се не ни трябва да ме помогне. Селото не помага. Никой. Ела бе, не. Никой не бъде. А братят имам друг брат Боре, он дойде да му помага. Тук малко. След това сам, сино, тук ли те набавих, песок, вар, всичко тук. И дойде си едно, тук ли бях приготвил такива тукли цимент по един лепса, по 80 стотинки ми даде човек. Докарах туклите с арамаркета, с колата. Доли ги соварах. После замах една шеститка. С шеститката и качваме тук един приятел. Песок, баластър, всичко съм изкавал с него тук. За две години го направих. Първата година събрах материалите, след това другата година даде сино, татко. Тук лите, тук всичко. И сино, татко, даве. Скеле, това, това и го направиме за два дни. Аз си плащам всичко. Никой не ми плаща нищо. И ми е дал сутинка. Вика, събери от селото. Викам, кой ти ми даде бе от селото? Кой ви те познава, викам бе? Никой не те познава. Като се реши да правиш парак, си прави го. Така ми викат хората. А ние не можем да дадем. А бе, викам, подесле. Не можем да дадем. Хората си румащия. Няма кой да даде. Без на тия стари хора. Мисля си да има близо на хората, за да спарят всички, за Бога, да се покланят това на акона, на това, на това. Да се покланят, да спарят свещички. И сега те са да додим, тия празници, да не косим да видят свещички. Той ще виждат сутинките тук и там. И си палят, аз съм го стоил отворен. Дойде един югославец, тук бе женен
Logodac. Dacă ce? Ne dăm că cu o jenă. Ei, veșa răzbivau mițuca, parac. И после папа вика, остави го, не горе за тваре. Параклиса е кръстен на Аранджов ден. Когато са правили Аранджов ден на старото параклище. Тук, кръстено. И така, това е на два собора. На Аранджов ден и на Велики втори ден. Защото така папа казал, не може да е един ден, трябва да са два ден. Хора идват тук и са много доволни. Направил съм си на места готвене, направил си курбанчета, раздат се хората, раздадат, пуста четвърти и така назад. Ацко съм, ми се казали, ацко съм, браво, браво на тебе. Това ми поздравява, че съм го направил. Да има нещо. Всеки да дава се помоли на Бога. От черката доля, Логодачката е далече. Старите хора одеше там, далеко, а тук е близо. Обаче няма народ вече тук. Тук хора от Клисура няма. Тук е по-нашата мала големата, Гюрската. Има по-нека човек по край ръката тук. Други няма. Аз се откъдно малък съм се разбрал, че от Господ, от вярата не можеш да се отделиш. Та баба ми ме е учила. Моята баба. Вярата, синко, вярата, другото нищо не е. Вярата ще те отведе на убавия път. Така съм учил старите хора. И съм ги вривал. Де е така. Аз го поддържам сега в момента. Ама като си ойдеме, кой ще го поддържа този параклис тук? Няма кой го поддържа. Аз отих от черка. Вика ни не може да дадем нещо. Има ли гора? Има гора. Значи, един вика, не си давай параклисо, защото ще ти отсечат гората и ще го вземат. За дърва. Ати. Музиката.